включва участието си в направата. Ето какво се случи с участието на Джони Чикото, Уиш Филипе Насър и Серхио Каналаса. Серхио Каналаса с абсолютно напряко, след което имаше контакт между него и един от пилотите в по-задни позиции. И реално оттам нататък мисля, че дойде целият хаос, който провокира инцидента между Артем Маркелов и Пиер Гасли. Ето го Пиер Гасли, как се удари в Артем Маркелов. Този път вината не съм убеден доколко е в двамата пилоти, участващи в инцидента. Дали всичко това не е следствие от действията на Серхио Канамасас? Судята на Джон Чикото ще се появи в момента Серхио Канамасас. Контакта му с Едриан Кайт Хопс. Джон Чикото, Натанел Бертон до него. От вътрешната страна на параболика Джони Чикото просто през завиване не можа да овладее своя автомобил при контрирането и неизбежен инцидент в резултат на това.